Санданското село Струма е добре познато на зрителите на канал Пирин. Тук се спазва един изключително интересен обичай по време на великденските празници, надхвърляне с великденски яйца, който ви показваме почти всяка година. Селото е сравнително ново и е на 7 км от Сандански по шосе и на около 2, ако се използва въжения мост над река Струма, който свързва селището с промишлената зона на града. Има училище до 4-ти клас, в което учат и деца от съседни села. След това малчуганите от Струма продължават до 8-ми клас в съседното село Лебница. В село Струма живеят над 600 човека. Село Струма съществува от около 50 години. Преселило се е от село Кръстилци. Проблема и причината да се преселят оттам е единствено и най-голяма, че няма вода. И хората се установиха тук с целта и да има какво да работят по полето. И знаем преди 15 и повече години, че заводите в град Сандански работиха и така се припитаваха по-лесно. Придошлата река Лебница през миналата седмица застраши много важният за селото въжен мост, в близост до който тя се влива в река Струма. Водите й бяха отнесли подпорна стена и подстъпите към моста. Това събуди тревога сред местните жители. Моста ни е от много голямо значение. Тук минават някъде с около 100 човека, които работят наблизо. Има много шивални цехове и други работи оттатък. И вечер и сутрин минават през него. И е близко, удобно тук за двете села, за Лебница и за Струма. За мост, баба, този мост ни е много нужен. Много ни е нужен. За младежа... Нема за младежа и за старешо. Линейката по-бързо доважда. Некои, ако се окаже болен, от тия двете села го карат с колата до мосто и го по-бързо взимат, карат го на доктор. Колко що да изоколи отгоре. Нали виждате и пътищата какви ни са. Мосто, баба, мосто, мосто да се направи и за старите хора, и за младите, за Фред. За Фред. Много ни е нужен. Какво е наложително да се направи сега най-вече? Наложително е незабавно и то се направи незабавно от наша страна, кмета на Лебница Иван Челганов и от мене. Докладвахме в общината, представихме необходимите документи. Те от своя страна докладваха в бедствия аварии за отпускане на пари и за запазване на моста. Коритото трябва да се оправи преди всичко, така ли? Как ще бъде запазен моста навече? Коритото е така, тук се вижда, е зад тия цементови там буни, им казваме ние. Горе-долу там някъде трябва да се изправи реката. Значи трябва да се направят подпорни стени, диги от двете страни, имам предвид, защото пък трябва да запазим и другото поле, Лебнишкото, защото миналата година на тех от кмета на Лебница знам, че около 20 декара обработваемо за земя е отнесена, пак при проливни дъждове. Значи това трябва да стане. Пенсиите стигат ли? Как? Не стигат. Как да ти кажа? Не стигат, ама няма да гадим. Как се оправяте в ежедневието? Еми как? До 20-ти на 10-ти взимаме, до 25-ти караме. Оттам се запишваме на магазино и сега не пай вращаме. Аз сега имам 20 лева запишени. Като вземеш пенсията, си оправяш борчовете? Еми като взем пенсията, направо вращам парите и почвам, додека има карам па. Няма лепа, аз се запиша. Хората с какво друго си подпомагат тук поминъка? Защо ти си помогнеш? Животни нещо гледат ли? Животни гледаме, ама они си от них за них. Земеделие нещо? Земеделие, сеем там по едно декарче, там царевица. Друго не. Хората имат са напри оранжерии, работят. С оранжериите по-различно? Сигур по-различно, щом напри повече оранжерии. В селото вече има около 70 декара с оранжерии.
62-годишният Ефрем Златков разказа, че сега в тях отглеждат марули и кромит. Подомите на от 15 април започват доматите. Златков с болка сподели обаче, че на някои от оранжериите на известни лица са срязали полиетилен. Основният поминък е земеделието. Ето тук близо до нас са оранжерите. Хората предимно се занимават с зеленчукопроизводство. С три реколти годишно, марули, домати и краставици. И по този начин се препитават и горе-долу, мога да кажа, че са доволни, поне от приказките на хората. Има ли пазар? С пазара проблема е много труден, защото няма установена зеленчукова борса на място. И всеки по принцип сам си търси начин да реализира продукцията, като я извоза до рибник или до борсата в село Карналово. Млади хора има ли доста в селото? Ими някъде около 30% са млади хора. Може би и повече, така точно го казах, ама сигурно са повече, защото споменах преди малко, че миграция няма. Това означава, че младите хора си остават в селото. Може би една от причините за това е близостта на Сандански до селото? За мен основната причина е това, защото зеленчукопроизводството, с което се занимават и препитават, е едно, но младите хора знаем, че искат и развлечения, искат и така работа, която да не е на полето, която може би да е по-доходна. И по този начин близостта 5-6 км до град Сандански задържа хората. Добър ден! Добър ден! Откъде идваш? Я тук го задръводих. Студено е? Трябва за печката. Времето е такова. Как ви минава времето тук в селото? Мина така, шете нагоре надолу. Зимата крепечките повече. Еми, повече крепечките. Ти на колко години си? На 81. В селото от колко време живееш? И от съм се родил от 26-та година до сега. Горе бе в Кръстилци, от Кръстилци тук спадна. И това е. Харесва ли ти живота тук или горе беше по-добре? Всякъде е еднакво вече. Що? Щом не стигат парите? Горе, какво си спомняш от Кръстилци? Разкажи ни нещо за така старините обичаи там. И животновътство, говеда, брави гледаме, жито сееме, царевици, ръж и чимик. С това се припитаваме. По-весело ли беше горе? Тогашното вече минало е. И весело да е било, и какво е. Сега повече грижи има, така ли? Е, сега вече повече се грижите. Събирате ли си тук вечер някъде така по-възрастните? Разговаряте ли или няма време? Събираме само. Нашата е вече излетела. Какво си говорите най-много? Що ти говориш? Нема що да говорим вече. Нещо за политика или повече за ежедневието, за ежедневните проблеми? За политика няма. Не се... Не говорим. Не намирате общи теми за политика? Не. Предимно за ежедневието, за земеделието, за животните. И за това е. Разбрахме, че повечето хора тук са преселници от Кръстилци. От Кръстилци всички те сме тук. Само Печевска ще има така бандитски. Коя година е станало това преселване? Помниш ли ли от разкази на твой познат? Служи, ние дойдоваме 69-та година. А селото от по-пишина му отколко е, не мога да ти кажа. Харесва ли ти живота тук? Еми за нас е ярен, щом сме живяли тук. Ние едно време на Кръстилци и там си ни беше убол. Ама като стана така, теки се стана, апика, не знам що стана. Айде спаднаваме всички тук надолу, едни по одния села избега на нам, по Сандански некои. Ние па тук да заселиме. Повече сме си, от нашето село сме си, де. Почти сме си от тук. Знаем, че и този обичай за надхвърляне с яйцата оттам е пренесен тук. Друга да има ли? Да. Го чувал ли си? Не знам дали фърлят на друго място, мога ти кажа. А в Кръстилци си го имаше едно време? Имаше си го и си го... По, фърляме си яйцата си, водим си горна черква на гробищата.
и в Кръстилците бехме, имахме шарена църква там в селото, ама си одеме на гробито на средния ден, понеделник. И там играят хората, веселят се, яко има гробище. Кой е веселци и играе песи, кой не, па стои от крал и гледа. Това ли е най-големият празник на селото всъщност? Това е. Великден. Великден сам. Колко години се изгражда черквата? Черквата се изгражда в селото от около 8 години. Много ни е трудно с изграждането, защото до сега никой не ни е помогнал. Имам предвид църковно настоятелство или общинска администрация. Всичко става с средства събирани по празници от хората от селото. Последната година така мисля, че наваксахме малко с темпото на изграждането. Опитахме се да съберем пари от бизнесмени, така да ги нарича, в град Сандански, които се отзоваха така, кой с колкото може. Мога така голяма благодарност да кажа и на Винпром Дамяница, на техния ръководител, който така взе при сърце нашата молба и в момента е поръчал дограмата за черквата. Черквата почти е измазана, малко не спира суденото време. Но ако така върват нещата, надявам се за 15 август, за празника на черквата, да установим, да можем да направим по-точно освещаване на черквата, защото черквата се казва Успение и Богородично. Абе, живота в селата е труден на днешния етап. Трудно е за това, че няма достатъчно такива търговски структури, няма аптечни предприятия, няма доктори, които да обслужват населението. Идват тук лични доктори, но в моменти, когато най-необходимо, през нощта или през деня, след обед, над вечер, няма на кой да разчиташ. Затова е трудно. Тук нашето село не е толкова значение. Това, че е много близо до града, но въпреки всичко има неща, които още се желаят да се направят за хората в селата. Какво според вас така най-вече би трябвало да се направи? Некак си по... хората да са близко до тия неща, до медицината, до училищата. Ето, тук, например, с училището, всички събираме пари насам-натам за разни други неща. За училището никой не събира пари, никой не дава пари. Ще падне, ще се разруши, то и деца не има, и децата вече ги привличат в града, понеже там са по-хубавите неща, там са компютърите, там са залите, там са спортните площадки, тук няма нищо. И затова народа, хората избягват, макар и близко до града, гледат да бегат в града, да идат в града, да си откарат децата в града. Това според мен е отчуждаване от селата, избягване от селата, събиране на народа в големите центрове и претрупване на... В Сандански не можеш да минеш по улиците от коли, примерно. След перестройката няма никакво строителство. Училището си е направено със собствени средства, тъй като децата са били тогава повече. Във всяко семейство има по 3-4 деца. Сега почти всичко е на изживяване. Училището е на изживяване. Деца няма, раждаемостта спада. Те по няколко причини.
има много несемейни. Това не е само тук при нас, в цял свят може би. Раждаемостта е много малка. Тази година, примерно, са се родили само 3 деца. Не знам какво трябва да се направи, но нещо трябва да се направи за селското население, за да може селското население да остане в селата, да работи земята, а не да пустее. При нас земята сега е повече от 70% пустее. Виждаме, че има доста оранжери. Това са капка в морето. Тук в нашето село, ако има някъде около 1000 или повече от 1000 декара обработваема земя, се обработва 10. И то са с оранжери. Другото не се обработва, другото е пустеещо. Пак е някаква стъпка напред, може би? Много. За оранжериите е стъпка напред, за това, че хората намериха начин да си взимат по някой лев парички, за да преживяват. Иначе не ги виждам докъде можеше да стигнат, ако не бяха тия оранжери. В настоящия момент в селото се правят оранжери, които не всички, нали, част от хората, които са по-замогнати, тъй като една полиетиленова оранжерия, слушам, че струва 4-5 хиляди лева, а пък една стъклена оранжерия струва 20-30 хиляди лева. Но хората намират някакъв начин, правят си оранжерии, за да могат да се препитават. Като цяло, животът не е толкова лош тук в село, но селата са предимно, лошото им е това, че препитани хората не намират тук в селото. Близостта до Сандански? Близостта до Сандански много улеснява с въжения мост, който го имаме. Тук промишлената зона в Сандански е близо. Почти нашия народ работи там. Но моста трябва да се помисли, според мене, да се изгради нов мост, дори еднопосочен мост, но да има връзка с гарата. Гарата ни е толкова близо, но която гара улеснява вече свързването с цялата страна. Моста. Но в настоящия момент не виждам кой може да помогне. Основните проблеми, доколкото виждаме, свързан с състоянието на пътя. Нека кажем няколко думи по този въпрос. Този въпрос за мен е, от това, което се вижда, остава без коментар, защото едва ли някъде в България, а като имаме предвид, че искаме в Европейския съюз да влезнем, има някъде държава с нашите претенции да има, да си позволи да има път в такова лошо състояние. Каква е дължината на отсечката и от колко време е в такова състояние? Дължината на отсечката от отклонението за Вълково и Струма до началото табела Струма е някъде около 3,5 км. Пътя е така повече от 15 години, който изобщо не е поддържан. И оттам се получава така, че е в такова окаяно състояние. Правили ли сте някакви опити да се свържете с областно управление, пътно управление Благоевград? Има ли някакъв отговор от там? Аз лично като кмет се ангажирах и бях лично до Главно управление пътища Благоевград, където внесох жалба, че пътя е в много тежко и лошо състояние, но отговор и до ден днешен нямам, нито писмен, нито устен. На какво се надявате, за да се получи, за да се оправят нещата? Надяваме се и аз не знам на какво. Дано някой му трепне да погледне и да види, че село като нашето, без миграция, пълно, без празна къща, да се опита да направи нещо, да помогне и да се отремонтира пътя.
да се направи рехабилитация? От промените, що казват, от 89-та година насам пътя не е погледнат въобще. Пътя не е сложено нищо по него. И ако се правят някакви такива индивидуални кръпки, това са много слаби. Много малко. Аз сега в колата стенках и аз, че много големи дупки, много не може колата да си покараш да миниш по нея. Но пътя не е правен, от 89-та година сам не е предприемал нищо по нея. Създава ли това големи проблеми за местните хора? Разбира се, че създава. Колите си изпотрошия хората и много неща. Никъде не може да тръгнат, никой не идва тук при нас, нито за това, че пътя е много лош, че не смеят, не искат да дойдат. Таксиметрови шофьори не искат да дойдат в село Струма от Сандански до тук, затова че и пътя е много лош. Пътя направили се, тук може би ще има по-голямо оживление, повече идване на чуш народ, тъй като тук народа си почти месен, то не идва. Защо да идва? Тъй като няма какво да се работи. Има един цех, който от гърците, сега слушам, че и той... Жените не работят, фактически тук няма препитание, няма за самото село, което е много важно. Сега хората искат да имат и коли, искат хубави къщи, искат хубави пътища, нали? Това е тенденцията, това е влизането в Европа, за да може и ние да бъдем като тях, да се чувстваме хора, а ние сега всъщност... Всички са потиснати, неусмихнати, няма какво да работят. Виждате бъдещето на селото? С това, което се вижда на полето, с зеленчукопроизводството и с труда на хората и задоволяване на потребностите им от производството и реализиране на продукцията, се надявам селото така да се замогне и хората да не мислят да напускат селото.